Хора, вие сте с Марти да пълним, ще играем Майнкрафт. Айде, почваме да създаваме и свят. Чакай да влезне да влиза. Само да ми се появиш. Бъгна се, а не. То се бъгва за малко. Аз слагам тук неща. Значи аз да си взема Diamond. Вземи си каквото искаш. Аз взимам Айс. Ти нямаш право да ми гледаш нещата. Окей, аз взимам Diamond. Не ми казвай какво взимаш. Лапис. Аз се къдя така. За какво ми казваш какво взимаш, бе? Тъпак. А ще ми трябва ли въглени ли? За какво? За да печа нещата. Защо? Ти го разбия. Ясно го, хора, ясно го. Чакай се ма звука нещо да не чуеш. Сега ще направя в тайната си мост. Ти къде си, бе? Тук отстрани, ти нямаш право да ме гледаш. Ма ти къде си точно? Нема ти кажеш, ще се отидем на спална. Аз те виждам, бегай от тук, бе. Изчезвай. Колко ще ми трябва Diamond? Колкото си искаш за тебе, колко ще ти трябва, какво ме питаш? Колкото ти трябва толкова. Много гъмва и този фон, бе. Да, бе. И ти не ме гледай, брат. Аз въобще не те гледам. Мамо! Мамо! Звъни ти телефона! Отде знам къде. И тихо, че звъниме клип. Че снимаме клип, аз път, че звъниме клип. Аз кукуригах от тебе. Какво си? Аз кукуригах от тебе. Тихо, бейби. Сега какво ще да сложа на... Аз си направо ще те разбия. Оф! Кой ти звънеше? Жов. Ей, ти му затвори. Но че му затворя, аз в момента снимам, аз не мога да се разправям с фенове. Абе, звъни му, бе! Това ми прекъсва играта. Машина. О, не. Това беше Жоро. Жова ти вакова. Жоро, какъв ти е? Фен. Да, бе, моят фенка и фен. Ай, високи георги, бе, са ти ли се? Да, бе, Жоро. От навеско хора. Ами, може 2 минути и половина. Какви 2 минути те гонят, бе? Там нека, може една и половина. Ние ли знаеш, че го правим 2 по 5? Ама обаче аз кога стана готов, тогава ще се бием. Няма такива. Как няма такива, брат? Слагай си ги 5 минути и когато станеш готов, тогава се бием. Да, когато стана готов, тогава. Аз трябва да си направи печка тук. Не ми казвай. Да си сложи ли го? Сложи 2 направо, няма за мен. Ти там си го сложи, брат. Няма да спиме. Аз ще спа. Не може без мен. Добре, ето правя 2 легла. Ама не, аз трябва да дойда при тебе, брат. Едното си го остави при теб, ще бъдат при нас. И ще твоя, бе, Марти! Аз не те гледам. Ще има служена победа за мен. Точно така. Ако продължаваш да ме гледаш. Аз няма какво друго да слагам. Да. Това ще го изчупа. Или сваля на постоля. Да, бе, да. Айде.
На 100 лева, че ще бия, брат. На 100 лева, че аз ще бия, ама кай. Ето аз направо го прави на Survival. Добре, не аз го пъти, не може, аз слизам. Бъда годжи. Или тук само лек бъкава нещо. Забрах да се направя. Камо ни забрах да сложа, брат. Аз па си служих. Храна, служи ли си? Я го направи пак на креатив, брат, аре моля те. Съжалявам, не може. И аз си мислих, че не може така. Как? Всички имаме неща. Поколно ще дам храна. Ама баса каза без подаване. Сам си супер, Марти. Не, ще ти даме. Аз си кавък си служи и айвам блокове, диаманти. Аз си сложих хайрен блокове. Ей, такова, и какво служих още? И печка, И аз. и енчанти, и аз, и лапис, и аз. Чакай да направя картинка на нещо. Така. Аз съм вече почти готов. Аз не. Ти, братле, си ги имаш готови, аз трябва ги печем. Поне, че си сложих въглен. Или забрах и това да направя. Някой не си забравим главата. В мен камъка ми е изчезнал. Добре, че храната ми е тук. На тебе изчезнаха ли ти неща? Много малко на тебе. Но също видя. Мене май Айран не мисля. Без Айран няма да играем. Аз ще ти дам. Ще ти дам две купчета. Махнал се. А, не. Ето тук. И лазовите тук. А ти левели служи ли си, бе? Да, аз съм 18 ти. Не виж. Брат, аре, моля те, направи го на креатив, Абе. защото аз не знаех и кои пошенки да си взема. Аз си взех. Заръчи не беше. Брат, аз не взех и кои пошенки, аре, верно, направи го. Не може. И аз съм от първи левел, най-честно. Честно си. Аре, бе, Боби. Абе, съжалявам, бе. О, не, сливам. Какво? Да, се биш по ще направя диамантен и работи, ако нещо ти стане. Ама ти се джантат. Ама на мен ми трябва енчантнати. Съжалявам, ти мисли, бе, Марти. Помисли малко. Аз си ми почвам каза да Дженевей това, не. Аз не си служих нищо, пошенки, никакви такива неща. Оф, аз ще ливам. За какво бе, бе, Марти? Ми, брат, нямам нищо. Аз ще ти дам, ти казах, иначе го изтоля доброволно. Или ще покажеш на фената, че си жена. Жена ли си, Марти, а? Не, брат. Ми ще останеш ли? Да, Ела на Айван кивка да имаш. аз имам Айрон. Айван кивка. Чакай, Аз си ги сега да сложих на печа блокчета. всичко. Аз не. Ти да дигнеш лево, а? Аз съм вече почти първи. Сега си ги енчант, аз забравих си сложа книги. Не, аз също се сетих да си сложа книги, ама... Той книги ли ни трябваха? Еми, ако искаш да си енчатваш на по-висок лево, аз забравих си сложа. Иначе аз си направи два спалнера за пресета. И си спалвам пресета. Ето, от кой са толкова много прасета? Ето защо, имай суд. Лаписа. Имам вече лапис, мога да енчантвам. И взема това, лапис в лазури. Protection 1. Супер. Protection 1. Breaking Blast галното. Protection супер. Обувки Protection. Аз съм full enchantът. Не, трябва да затворим вратата. Значи какво? Аз си много свободно време.
всъщност излагаш за по-диката заради невейпване. Така да ти стане гадно. Аз съм вече 8 левел. Аз съм 13 и аз инчантнах всичко. Аз съм фул инчант. А не дърво обаче. Аз тук си гепено, аз тук едно дърво го чупа сайвен кирка. Ще дам малко храна, да знаеш. Вижте колко съм ми устър, той ще умре от глад. Аз може само да му сбягам удавите и ще той да умре от глад. Не съм ли щедър? Много е щедър. Той каза, че съм много щедър. Не съм ли? Не, наистина го казвам. Добре. Играхме FIFA 15 и Да, слушам. Германия срещу Аржентина и свърши. За сега е 6-1 с 2 червени картона. За нас. Имаме 2 червени картони и е 6-1. На професионал. Също са на бегинър. Ние се ли играхме. Той на бегинари е 6-1 за тях. Тига през целия матч аз бях само малко. И значи фо. Аз се да и се балансних. Аз се да и ги спомна вържи от мен екип. Защото съм мачо. Си дам ли дамат меч? Не имаш. Аз имам. Ама... Трябва ми да изчерпване нещо. Имам лазали, имам всичко. Няма си всичко за енчантване. Бе, 16 лево вече дигнах, бе. Аз съм 13 имам всичко си енчант. Отивам си енчант. Сега ще почна да се енчантвам нещо. О, трябва да си направим кирка. И аз си го трошим я с айрон кирка. О, завери сложи подкова. Защото мога да си енчантвам книги, ама завери сложи книги. Пошерхне се, но то... Аз съм готов, ама да направим печка още една. Да спечеме пържолите. Нали, 4 пържоли за мен, 4 за теб и така. Аз след малко сложи кирката да не се пече. Гладен ли си? Не. Добре, абе си изпечи пък жолките и духом се бия. Почете пържоли за двамата. И без пиш и само нещо аз ти файт. Може як да се едно. Бронята ми е Project Nessus. Не го прочетох. Шлема... Това си каквото искаш. Моите всички за Protection, чакай сега ще ги кажа. Protection не е... Моя Protection Head е но. No Protection е но... Protection е но... Protection е но... И пак Protection е но... Всичко ми е Protection. Това па ми е апгрейдинг, аз слагам Protection. И сега съм Protection. Къде си да ти дам? Почваме ли? Това е готово. Марте ще разбия. За какво не ми се енчантнаха? Аз сложих такива за лево, брат. Сега си оставам бакусите в чиста. Си взема... Айрон Бачо. Лък няма обаче. Лък за какво? Аз знаеш колко ли ще бия с лък. Какво ти бе? Bane of Fire, Unbreaking е 1, Sharpness е 1. Sharpness е 1. Аре си взема Sharpness е 1. Какво става, бе? Това е на Clash of. Ела, тук ти дам това. Пържоли. Има какво да ядеш. Почваме. Аз съм готов. Сега ще дам пържолите и се бием. И аз си ги взема моите. Взими си. Отни си взема моите и правим файт. Вземи си. Нов обявянец.
си пусна звука. Да чуете как ще ми плаче. Да, пожали се. Почваме ли? Чакай да момента да кажем файт. Аз съм файт. Ти. Файт. За какво бегаш? Ама нямаш право да бегаш. Направи си това броня, защото може да си изчупи нещо. Не, забрай. Аз съм си направил. Имаме гол. Гол с акцентация. 5. Аз имам 2,5. Къде ми Golden Apples? Колко сърца остана, бе? Аз съм на фул ти. Как си на фул, бе? На фул сърца съм. Бо, На колко си? почти на фул. Няма си. Ти само бегаш и се биеме. Ще избегаш квалифициран, не знам нали знаеш. Нямаш право въобще да бегаш. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Чакай, хват тук ще вземе на нещо. Възикам се, бе. Айде ще бием с обикновен даймонд матч. Няма. Кой шантне с тия меча? Колко сърца ти бе? Пет ли? Две сърца. Не, не, 3 сърца. 3, 2 сърца. Не, махай се. Махай се тук, бе. Нямаш право да бегаш. Имаш още един път да бегаш и губиш. На колко сърца си ласна? Имаме стоп, само си видим броните. Я всички бронят. Идвате почти разпита. Аз ще спечеля файт. Ти? Ама ти не казваш ли лов файт, бе? Файт, брат, файт. Добре, ще бия. Колко сърца остана? Минус 2,5. Как на толкова малко винаги оставаш, брат? Брат, моето всичко протекше на едно от много добро протекше. Стоп за малко. Нямаш стоп. Аз И ти каза стоп. не да си видиш броната, добре. Чакай да видя. И това е едно, и това е едно. А не, Добре. те са на две. Файт. Чакай, аз не съм казал, готов съм. Мисля, аз си смена. Абе, маси, служението бе за мен. Добре, ще ме гледахте. Аз съм Бъвшко Микс. Какво? Аз те бия. Ти мамиш. Аз от такива знам, че сте. Ай! Как загубих левелите, бе? Аз съм на втори левел. Абе, чакай се да видя вчера. Как загубих левелите? Те се го стига, нямаш право. Ще си чупа още малко броните и ще става да брони. Аз ще убия. Ще щупа каската и момче. Къде му точно каската? Айде, момче. Но съм добър. Ело да лягаме да спим. Ама те се вече не бе такъв. Този чуят си на 2 сърца. На колко сърца си? 3 бе остана. Какво правиш, бе? Нали ще ми си поставяме леглата и ще ми постави 2. Ми, брат, ти каза да не поставям. Ми се женам, трябва да се бием. Чакай, бе. Добре, файт. Чакай.
За какво ми щупи леглото? Защото така съм казал. Мамиш! Аз ли бе? Аз ли бе, момче? Аз ли бе? О, ще ми се чупи меча. Твоя? Той ще ръпне с брат. Това да се чупат. Те не се чупат. Чупат се. О, влезнах, бе. Какво ме гледаш, млад? Вече бях аз да ти дам ядене, защото да ме си да ядеш и ще да ме Аз не ям. Аз не съм ял нищо. Върни ми ги. Защото ще гладнеш и няма какво да ядеш. Нали бе, Джорджи? Сега ще чупа каската. Искаш ли да свиме нещата или не? Да. Добре, айде. Виж моите. О, това да започне чупане, това да се почти. Аз съм файт, ти. Давай, файт. Чупих ти каската, без каска си, момче. Много сладен ми ще те биеш, това си без каска. Му се криеш, бе. Какво бе? Аз ще го убия, хора. Той е без каска, така че то няма никак шанс да печели. Аз ви казах. Помахти да паро. Аз мисля, ще да се намена. Ще се биеме пак или? Свършваме. Добре. Сега мислим да играем на Skywars, нали? Нали бе? Да, бе. Ние сега ще играем на Skywars с... как ти беше? Марти да право. Марти да Про. Видяхме ли колко е да Про. И мисля, сега след малко играме такова Skywars, но да свършим епизода. Как се... Аз бях ще ми извиват с моите сокъл сламки. Ако харесва това видео, дайте лайк, абонирайте се мен. Тук беше с Марти да Про. Вие бяхте с Марти да Про. Ако ви харесва това видео, дайте палец нагоре. И това е. Чао. Не съм